Здравейте с новините на Нова в неделя по обед. Аз съм Христо Калоферов. Ескалация в Близкия изток. Иран нападна Израел. Около 23 часа българско време с нощи бяха изстреляни повече от 300 дронове и ракети. Светът претъи дъх. Редица държави реагираха мигновено с защита в небето и свалянето на всичко, което може да бъде прехванато. Има информация за леко ранени хора, но военни определят атаката на Иран като успешно отблъсната. У нас служебният премиер свика част от министрите и службите на съвещание тази сутрин. Всичко по водещата тема. Сега от репортерите на Нова. Първо към международния ни редактор Яна Николова, която следи събитията от последните 12 часа. Яна, слушаме те сега. От десетилетия Тел-Авив и Техеран са в състояние на необявена война за надмощие в Близкия изток. Обикновено Иран действа чрез своите проксита в района – Хамас, Хизбула и йеменските хути. За първи път обаче се стига до пряк обстрел на Израел. Атаката е в отговор на взривеното иранско консулство в Сирия, за което Тел-Авив не е поел отговорност. Късно с нощи към територията на Израел са изстреляни общо 300 ракети и дронове, като 99% от тях са били прихванати, твърдят от израелската армия. Близо 30 души имат леки наранявания. Едно момиченце е пострадало по-сериозно, след като шрапнел пада върху дома му в южната част на Израел. Сега светът гледа към Тел-Авив в очакване на решение дали и как ще отговори на атаката. Очаква се то да стане ясно след заседанието на военния кабинет в 3 часа след обед. По темата работим с Момчил Минков. От земята жителите на Израел ясно виждаха иранските дронове и ракети, както и работата на противовъздушната отбрана. Това снимаха хора в Ашкелон и Витлеем тази нощ. Израел каза, че Иран са изстреляли над 300 дрона, крилати и балистични ракети. Някои от тях бяха прихванати преди да достигнат територията на Израел. Тези кадри са от нощното небе над столицата на Йордания. И там се виждаха експлозиите във въздуха. Нападението дойде като отговор на атаката на Израел срещу дипломатическата мисия на Иран в Дамаск. Върховният лидер директно се закани, че отмъщение ще има. Ционисткият режим направи грешен ход. Той трябва да бъде наказан и ще бъде наказан. Още когато стана ясно, че в Иран е имало изстрелване, Израел обяви, че са напълно подготвени за атаката. Нашите отбранителни системи са разгърнати. Ние сме готови за всеки сценарий, както за отбранителни, така и за нападателни действия. Държавата Израел е силна. Силите за отбрана на Израел са силни. Обществеността е силна. Практически няма разрушения след иранската атака. За сега заплахата е отблъсната, казаха военните. Прихванахме почти всички ракети и дронове. Десетки от тях бяха посрещнати извън границите на страната. Няколко ирански ракети паднаха на наша територия. Щетите са минимални, нанесени на военна база. Няма загинали, ранено едно малко момиченце. Съединените щати обявиха, че техни самолети и ракетни установки са прихванали десетки дронове и ракети. Преди седмица Джо Байден изпрати към Близкия изток допълнителни войски, специализирани точно в противовъздушна отбрана. Американският президент се върна от почивка в Делауер и свика военните и разузнаването на съвещание. После проведе разговор по телефона с Нетаняхо и пусна изявление, с което да припомни още веднъж, че стои зад Израел. Нашата подкрепа за сигурността на Израел е непоколебима. Съединените щати стоят редом с народа на Израел и ще подкрепят отбраната им срещу всяка заплаха от Иран. Но тази американска подкрепа не включва участие в евентуален ответен удар. Белият дом ясно даде да се разбере, че не иска Израел да напада Иран в отговор и няма да участва в подобно действие. Днес ще има и среща по видеовръзка на лидерите от страните от G7, които да обсъдят координиран дипломатически отговор. Докато течеше атаката, в Израел животът продължи както обикновено. Баровете и нощните клубове бяха пълни. Хората не изразяваха особено притеснение. Чухме за атаката от Иран, но не се страхуваме. Дойдохме да отбележим рождения ден на един приятел. В последните 6 месеца свикнахме да ни атакуват. Това е ден като всеки друг в Тел-Авив. Знаем, че има ракетна атака от Иран, но трябва да живеем живота си както обикновено. Към 9 часа българско време, Израел, Йордания, Ливан и Ирак отвориха въздушното си пространство. Ясен знак, че атаката е приключила и полетите на гражданската авиация могат да се подновят.